ЕСКРЕО от латински означава ти създаваш и всъщност нашата идея е, че искаме да помагаме на хората да бъдат по-креативни и продуктивни в офиса. Произвеждаме боя, която се нанася върху всякаква гладка повърхност и може да пишеш върху нея с маркер за бяла дъска. Практиката наложи няколко основни нови продукти. Влязохме в цялостното офис оборудване, офис завеждане с така речените инструменти за събуждане на креативността и продуктивността. Конкретно нашия следващ продукт е подвижна мултифункционална стена, която може да бъде използвана както за презентации, така да помага на акустиката в помещението и да бъде използвана като мултимедия. А в момента атакуваме американския пазар и там е много интересно мащаба и начинът, по който се подхожда цялостно логистично, чрез създаване на продукта, чрез сертификацията. Там пазар е много по-зрял. Очакваме да получим помощ, как да се разраснем, как да най-успешно да достигнем до нашите клиенти по целия свят.